Et pense à acheter un chemin, surtout que ça se dit d'accord, est-ce que je suis grand, mais. D'accord. Et j'étais grand. FIFA. Et j'étais Et. c'est joué une draft. Et j'ai Et je. pas de votre match. Знам, ама просто го правя, защото трябва да направя един драфт и да си изхарча 15-те каконс. И това ми е втория драфт, между другото, който правя. 4-3-3! Добре. 4-3. О, там много добра формация. Ми хора, взимаме Ама 4-3-3. тихо не казах. Фу. Извинявай! Много добре, ще избереме. Тя се казва 4-3-3. И я Знам, че избираме. се казва 4-3-3, а избирай. И ми кой ще е капитанът? Оу, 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 оу. Значи, Дибала няма да го вземем, защото може да ни се падне тимо за сизена. Как 8-5 Дибала ще им вземат тези добре ли са? Оу, е бати. О, няма да взимаш 8-5 диба. Не, ще изчакам. Значи, ще взема... Вземи Роналдо. Аре, Роналдо ще взема. Аре, 192 рейтинг. Страйкър, тук очаквам Дибала. Тук малко везната се наклонява. Кой ще вземеш тука? Лаказет. Искам по-добра карта на Дибала. По-добра карта, хора, искам. Тука, Меси, моля те, моля те, Меси. Къде си, бе? Не, бе! Не, бе! Не! Египетския Меси, бе, искам... Аржентинския Меси. Тука вземе Карлитос Вела. Той си изгубил колата, еба си. Но то тук няма кой друг да вземем. Или пък Фекир. Набил Фекир за Perfect Link. Или пък... Аре, Вела, Вела, защото има повече пейс. Тук ще вземем Фабрегас. Не. О! Стигаме! Сега какво само везните се наклоняват? То сега ако взема Деброня тук, какво да направя? Да взема ли Фабрегас тук? Диро, кой да Чакай, взема? че аз не гледам. Чакай. Чакай, че ще ми става на Хора, кой да взема? PlayStation. Пишете. On fire. Ей, аз ще те мютна и ще гледам просто стрима. Добре, ма. Пиши на кой... Диро, пиши кой да избера. Добре, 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 добре. Ми тук някой да избера. Не, няма да правя. Но, окей, брат. Тук взимам, защото тук взимам Фабрега, защото мога да направя някакъв линк. Ето го линка. Тук ще... Добре, на Игуан може да ми се пане тим да сизна. Тук ще взема Коке. Само заради това, че ще се свърже с Фабрегас и ще направи линк и е по-бързичък от Бруно. И почти всички статистики са му по-добри от Бруно, освен Дефендинга, който не е толкова. Ще трябва да направим малко кемистри на Роналдо. Тук да видим кой ще вземе CDM-а. Каземиро, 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 Ензонзи. Тук ще вземем Ензонзи за шанс. Така, супер, добре, сега добре се получава драфта. Левия бек, тук е Марсело. Аре, някой по-добър бе, дейба, майка му дейба. О, добре, Филип е Уиш. Супер, за сега се получава драфта. Тук ще се падне ли... Е, не са Нордвайт. Аре бе, аре бе, аре бе, някой хубаво да се падне! Ловрен, Дефрай, Ейбрахам, Жулиан... Жуле! Тук ще взема Жулиан, защото много жули! Е, глей, глей, какви лайна ми се падат! А, добре. Еми, то по-добре, бе, по-добре. Ще взема Седрик. Сега всички ще ме нахейтят, ама ще се пада някой по-добър. Еми, ще се взема Дехея. Ще взема Дехея. Дехея ще взема.
Да почнем от тук. Да видим дали ще падне някой добър. Тук Валенсия, Бишчек, Ериксен, Левандовски и Баркли. Сега къде го сложи то Левандовски? Ще го взема, ама няма къде го сложа, бе. Оу, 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 оу! Еми, съжалявам, приятел ми го има, ама... Той Азар има, ама къде ще го сложим това, бе? Искам поне да имам нападател. Ще се... Вело си е добър. Роналдо, къде ще го сменя? Опа! Супер! Мутко за сега се получава драфта. Няма да е 190. Ама па, се пада Неймар. И то кой друг да сложа? Взема. Тук кой да взема хора? Тук Данила, Спиликуета, Саня, Езар, Курзава. Значи, Кура ми зава, никой няма да го взема. Ами тук... Иво, много си зле, че да правиш драфт. Много си зле. Какво да направя друго? Напри си отбор. Аз имам отбор! И имаш 15K и отбор. Да. Добре. Значи трябва да си отворил пак и да ти се паднал някакъв ебати скъпия играч. Да, точно така. Падна ми се И един кот тим. се падна. Един тим да слизам за 65-ка. Верно, и продаде ли го? Да. И за какво не си направи по-хубав отбор? Си ме кефи. И сега колко пари ти останаха? 230, ама си имам отбор. И готини играчи. Трябваше да си пазиш някакви пари, защото ако ще играеш, нали знаеш, че ще ти трябва такова контракти и фитнес. Аз имам 6 фитнеса. И... Ще вземем Говорим Ериксен за за супер целия зим. отбор. Да, фитнеси за целият отбор 6. И около 70 контракта. Е, значи добре. Ма какви си контрактите? Голд? Всякакви имам. Всички! И тука само информи един сусед. Ма гледай да направиш нещо на този драфт. Аз нямам как да спечеля първата битка, защото съм много слаб. Ето го, знаех си! Е, заради това не го взех оня Каземиро. За това не го взех, вай, yes, бе. Какво падна ти се? Ти мога да си излезем Каземиро ли? Е, да. Не, нали викаш, затова не го взе хоният Каземиро. Паднал ти се информа, сега ти се е паднал, ти мога да си излезем. Не! Падна... Първи път ми се падна... Обикновената и после ми се падна другата му карта. Чакай, защото отбора ми е... А, да. Защото това е отбора ми за Food Champions. О, Марсело, Парешо... Ето го Пареш. този, ето го пакнах. Пареха. Ето го този, ето го пакнах, обаче не е Тим да сизън. Да не си пакнал парехо. Не, бе, не, Парехо, не съм го пакнал. Защото е доста скъп. Казва се Таглифико от Аржентина. Играе в Индепентиде диете. Ама някакви дете трябва да отидат на диета. Еми Абе, 100! вратаря ти колко струва? Еми около 15 000. Старич, Депай, Шакири... Що не си взел хубавата карта на КТ? Ма не, те, защото нямат голяма разлика, те Те само имат голяма имат разлика, раз... да. Да, и аз съм си точно за това си го взех то. Люкшоу... Може вместо Куайн, между другото, да си вземеш Валенсия, той е много добър Валенсия. Да, но няма, но има пет, едно стар уикфуд. Ами хора, мисля, че направи добър отбор. Не е Да най-добрия. бе хора. Да бе хора. Е, смисъл, в момента правя клип, заради това. Да бе знам бе хора. Правиш стрим, не клип. И клип, и стрим, и двете да правя. Еба си майка. И какво ще качиш и стрима и клипа? Да! Еба ти ретарднатото нещо. Стой, 90! Искаш ли ти пратя моят отбор, който можеш да си го направиш и ти казвам, че е много добър отбор. Що не? Пращай! Казвам ти, че ще ти хареса доста. Виждам, че си падаш по PSG.
Така че. Точка. Лампа са ми. То само да ги нареда. Гае вече не. А, аз ще не продам това. Не го използвам. А, лам и Еми. неоне. И неоне го използвам. Чайкам, те е тука, добре, ти си така. Тука От. за да дигаш кемистрито. На този. А тебе те слапване. Плюс. Кой използвахме? Алан ли? Алан, да. Тебе те слапване. Тук няма той да се. Тук няма как той да се смени. Еми това майче отбора. Или пък ензози, тук да някой го сложи. Е, сега ти го праща. Ми. Да. Дали ще сложим ензози бавния. Тебе кефилите и синие. Да, бе? Как? Защото той участва в отборчето му. Но ми кефин си. Здрасти, Sky Да. Kef. Принципно отбора ми мислих да сложа Мертенс, но се сетих за Инсиния и го сложих него. И синия на отбор. Но ме кефи мене. Да, Лично. да, да. Бъдни играче. Аз много карам с него. Аха, ясно. Еми ще пробвам този менеджер и време е да загубим на първият матч. Е, виж. Е, сега ще видя. Така хора, може би ще видите малко от мачовете, не знам. Ако вкарвам голове, вкарвам. Ако не, ще запазя паковете, ще ги отворя на края на епизода.